Здравейте хора, аз съм на поход в момента с моят баща, моя брат и други приятели и в момента се разхождаме. Мога да ви покажа къде, няма сега да се види много хубаво. Ето. Има много красива гледка, но в момента не мога да ви я покажа, защото има дървета. Но е прекрасно времето и може би това видео ще се качи малко по-късно от когато съм го качила, защото тук мисля, че няма Wi-Fi. Да, хора, ето част. Ще направя други видеа и да ще се забавя със сигурност видеото, защото няма Wi-Fi тук.